тази вечер ще си говорим за 80-те години, 90-те години и изкуството през тези години, живота през тези години, как изкуството го представя. И искаме предварително да ви кажем, че бихте могли да задавате въпроси, да ни прекъсвате, ако нещо спонтанно ви хрумне, т.е. не го приемете като съжалявам, че има такава дистанция физическа между нас, но приемете го по-скоро като някакъв кръг, в който може да си говорим и да ни задават въпроси, особено на тях двамата, заради които сме тук. Значи, първо бих искала да кажа, че за мен всъщност, тъй като ние сме от различно поколение с Уша, аз съм почти на възрастта на нейната дъщеря и на практика за мен погледа на тяхното поколение е съвсем различно от това на моето поколение. Ние малко откривахме с закъснение това, което вие сте преживяли, но разбира се, и аз имам спомени от този един огромен ентусиазъм, който съществуваше в края на 80-те и началото на 90-те от страна на да кажем, целият народ, но не само, но и на различни артисти, интелектуалци, които някакси част от тях виждаха, да кажем, нещата в едно позитивно бъдеще, друга част може би не толкова. И аз искам да ми разкажете малко за това, имаше ли го наистина този ентусиазъм, какво се случи и какво не се случи в очакването на вашето поколение, за това, което се случи 30 години по-късно. Кой иска? Как? Сколкото може по-малко. Да, това пуснато ли? Не. Сега? Чува ли се? Този е пуснат. Как се пускат? Сега се чува, да. Първо искам да се извиня, че съм в този вид. Не ходя така по изложби и на такива срещи, просто имам едно събитие след това, което ми принуди така да се явя пред вас. Но пък нека да бъде и към жест, към ексцентризма на Уша, моя дуалет. Освен това искам още нещо да кажа предварително, че с голямо удоволствие съм тук, седнал до Уша, на нейната изложба, защото в някакъв смисъл и поколенчески ние с нея в едно време се учихме да живеем свободно. Сега по-младите хора нямат представа за това, тусовата да е нещо ново, с което трябва да се научиш да работиш. Да работиш по отношение на себе си и със себе си. Тусовата е най-големият ресурс и много труден за овладяване на ресурс. И 80-те години бяха такова време, даже от края на 70-те и 80-те години. В това отношение 80-те и 90-те години, поне от моя гледна точка, са доста различни. В фотографска, аз след това ще се върна и ще кажа, но в 80-те години, след периодите на размразяване през комунизма, 80-те години вече беше разтопяване на комунизма. Той беше загубил до голяма степен историческо самочувствие и както най-напред ни се явяваше като бъдещето на света и като светлото бъдеще на света и като нещо неизменно, към което историята се движи. И, за съжаление, поколения наред, няколко поколения живееха, пък това и се случи, с усещането, че целият им живот ще мине през комунизма. И 80-те години по един и друг начин започна да се усеща, че това май няма да е така. И още нещо е важно. В 20 век има два големи тоталитаризма, две големи диктатури – фашизма и комунизма.
справянето с фашизма взима милиони жертви. За да може фашизма, тази идеологическа диктатура да бъде победен, умират милиони хора. Комунизмът падна без кръв, общо взето. И затова имаше усещането, че интелигенцията, хората на думите, на образите, интелектуалците, хората на знанието и на изкуството, ще са тези, които фактически ще срутат на общество, като заговорят по нов начин, а пък има тъждество между език и мислене, както казва Хегел, и почнат да мислят по различен начин, когато думите, с които са били инструмент на репресия, идеологическите думи отпаднат, интелектуалците, хората на духа, на творчеството, ще конструират един нов свят. В този смисъл имаше тогава даже една програмна статия на Желю Желев във вестник Култура, който по-късно се работи. Великото време на интелигенцията. Сега интелигенцията ще оправи историята. Ще се запретнем и всички ние ще построим този живот, който искаме да живеем. Няма кой да ни пречи. Защото комунизмът е паднал и ще падне всеки момент и падна, заедно с Берлинската стена, и ние сме наред да построим такъв свят, какъвто искаме, дори просто изговаряйки, снимайки го, превръщайки го в произведение. Не стана така. И затова, ако действително 80-те години, края на 80-те, даже началото на 90-те бяха време на голямо воодушевление, на полудели думи и образи, макар че думите тогава имаха решаващо значение, имаше такава постмодерна деконструкция на диктатурата чрез език. И въобще интелигенцията трябваше да свърши тази работа. И тя опита да я свърши, влезе даже в политиката и така, но не успя. И 90-те години, колкото и да е странно, 80-те години, които още бяха по време на комунизма, бяха години на воодушевление, свързано с очакване, а 90-те години започнаха да стават години на разочарование от това, че очакваното не е дошло. Или няма да дойде толкова лесно, а може и въобще да не дойде. И че може би това не е начинът, по който ще се създаде една нова, един нов социален свят, различен. Оказа се, че имахме една голяма илюзия, че падането на комунизма от само себе си значи идване на демокрация. Нищо такова не се оказа. Падането на комунизма си е падане, макар че и това даже с днешна дата не може да бъдем сигурни колко се случи. Но във всички случаи това не водеше от само себе си до демокрация. Демокрацията само етимологически е свързана с народ, а иначе труден, интелектуален и морален проект на интелигенцията, на елитите. Елитите не се справиха, хайде аз се причисля към това, да построим тази демократична среда по начина, по който тогава си представяхме, че тя ще бъде и ние ще живеем в нея. И ако днес Симеон Радев трябва да напише строители на съвременна България, аз не знам какво ще съдържа тази книга. Добре, че той човек е писал за друго време, защото ще да се озори. Но това е, така да се каже, общото политическо положение. Ако искате да говорим още за него, или Уша да каже нещо, и после вече да отидем към фотографията, а после и към самата Уша, която е центъра на... Аз искам да попитам, тъй като, например, все пак в моята сфера визуално изкуство и, примерно, през 90-те има много ясно очертани такива прототипи образи, нали,
има очертани прототипи в самото изкуство, които ги разпознаваме. Те се ползват от художниците и се... може ли да кажем, че има някакъв такъв образ, който, да кажем, доминира 80-те години или въобще? Защото тук виждаме дори в работите на Уша, всъщност първото, което на мен прави впечатление на влизане на телесното и в визуалното изкуство, и в фотографията, с което сякаш по друг начин е било виждано от предишните поколения. И другото нещо е някакъв вид много по-силен субективизъм в погледа, да кажем, на авторите. Но може ли да кажем, че има някакъв прототипен образ, който все пак от време на време се появява през 80-те, независимо дали в фотографията или в визуалното изкуство? Искаш ли да кажеш дали има такъв? Кажи ти, защото аз не... И мен ми е малко трудно да отговоря пряко на този въпрос, който сам по себе си е интересен и може би задава не толкова е въпрос, колкото коментар. Аз поначало трудно мога да събера някакси чисто поколенчески фотографите от 80-те години. Те са твърде различни. Аз съм писал една статия "Раждането на автора в българската фотография през 80-те години". В какъв смисъл се ражда автора? Автора се ражда, защото вече имаше свобода. А както казах, свободата е действителният ресурс на творчеството. Свободата е действителният ресурс на изкуството. Той е материала, психологическия, вътрешния, човешкия материал, от който създаваш произведението. Изкуство се прави в режим на свобода, даже на произвол. И в този смисъл всички предишни, повече или по-малко идеологически граници, форми, не даваха възможност да се роди автора в същинския му вид. Така че 80-те години за мен беше по-интересно не това толкова с това какво има на снимките, макар че това за телесността е вярно и е преди всичко вярно за Уша. Тоест има някакви лайт мотиви, които могат да бъдат разпознавани. По-интересен беше погледа към авторите. По-интересно беше това, което се случва с аза и с творческия аз. Защото най-после автора можеше, така да се каже, да разпознае, да бъде при себе си, тъй като започваше да има, особено в фотографията, която е твърде маргинализирана сфера през комунизма, в което е нейната привлекателност до голяма степен. Особено това, което се нарича творческа фотография. Ние тогава не използвахме думата фотоизкуство, тъй като тя беше прекалено обвързваща с исторически контекст, а използвахме една дума творческа фотография, което значи не приложна и не пропаганда. Фотография, която ти сам формулираш целите. Съждение е без цел, както казва Кант в изкуството. Ти сам започва. И в 80-те години започна да има автори. Сега няма да изброявам другите, защото в всички случаи това ще бъде по някакъв начин несправедливо към тези, които няма да спомена. Но чак тогава започна автора да може да се състои. В този дълбок смисъл. Защото ето сега, даже има сутринта повод да го кажа и по телевизията, паметника на Съветската армия, за него Умир Далчев пише едно писмо, в което казва, че това е паметник на поробители и трябва да се махне, което прави политическо изказване. Но от цялото писмо се вижда, че това е изкуство, правено по принуда. Изкуство, което не е твой творчески мотив и творчески порив. И ти кажа, ти ще направиш нещо, а ти в този момент го правиш, не искайки да го правиш. И в този смисъл тези произведения са много ценни. Те са ценни не като пропаганди, те като пропаганди са опасни, промиват мозъците и продължават да го правят и затова трябва да излязат от своята пропагандна роля, която идва, според мен, преди всичко от мястото и височината на тези паметници, и да отидат в едно музейно пространство, където да бъдат разглеждани как се прави нещо, което не искаш да направиш.
да може да имаме такъв опит, да бъдат анализирани така. Трябваше да стане този музей на тоталитарното изкуство. Сега е музей на социалистическото изкуство, което е братска могила, защото по време на социализма има 3 типа авторско поведение. Едните са тези, които успяват да излезат извън идеологията и да постигнат в някаква степен необходимата свобода, за да се състоят като творчески аз. Другите, както в някои случаи се налага на Далчев, например, а пък и на други скулптори, извършват това чудно нещо. Правят изкуство във вътрешна съпротива да го правят. Има едни трети вече, които пък абсолютно са по убеждение и с удоволствие пропагандират чрез изкуството си една диктатура. И е хубаво тези неща, разбира се, нека да бъдат подредени и разгледани, защото това е времето, защото те свидетелстват за това време, както минава през изкуството. 80-те години вече работата се отпуши. И дойде до това да се състои творческия аз в фотография. Това си личеше по почерците, това си личеше по това, че тези почерци в всички случаи бяха извън, а в много голяма степен и в съпротива към някакви идеологически граници и принуди. Това беше едно изкуство, което повече или по-малко автора се случваше в режим на бунт. А то сякаш и не може по друг начин. И затова аз казах, че от тогава се учихме с Уша да използваме свободата, да живеем в свобода. А специално при Уша, тя се занимаваше чрез фотографията, така да се каже, се самопознаваше, достигаше до собствената си, не само творческа, а личностна идентичност. Науша фотографията е инструмент за самопознание, за стигане до нейния същински аз. И затова, понеже тя иначе е широко форматен артист, който влиза в различни сфери на изкуството и може да стъпи на различни сцени, пише стихове и винаги обаче фотографията е някаква екзистенциална нейна участ. И тя тук в тази изповед говори за това, че тя се опитва да избяга от тази нейна, че се опитва да избяга от фотографията и се не успява, защото тя фактически я свързва с нея самата. Тя й дава възможност по един начин да се самопознае в този режим на свобода, в който в 80-те години започва да се случва това. И това самопознание я кара да се самооткрие повече или по-малко будистки. Така да се каже, будизма, и то по определен начин, в най-голяма степен като че ли, дори да не е като търсена философска платформа, в най-голяма степен и дава възможност да открие това, което е тя, така да се каже, да се самонамери. Когато се самонамира, Уша, така мисля, тя се самонамира по един будистки начин. И затова ще ви разкажа повече след малко и ще ви прочета нещо тук от един разказ, който направо върши работа за художествена критика на произведенията на Уша. Благодаря ти, Горо. Да, благодаря на... Къде да вървим? Да вървим на някъде? Да, Лозанов, бих искала само
във връзка с въпроса на Вера и аз да се включа все пак. Това време, в което ние бяхме млади и когато правихме всеки своето си изкуство, аз мисля, че имаше един такъв пласт от времето, неподвластен на идеологията и на политическа и икономическа ситуация, един чисто човешки пласт, в който всеки един имаше мечти и копнежи по някаква друга естетика на живот. Тъй като живеехме все пак в някакво ограничено пространство и имахме, нали, сравнително малко достъп до информация какво се случва навън, така или иначе всеки един от нас имаше някаква представа какво е това извън нас, това другото, което всеки един от нас имаше този копнеж да бъде част от този свят и в край на краищата, мога да сега, връщайки се назад, аз мисля, че по някакъв начин сме преживявали всичките тези периоди, които дори и в изкуството, които са се случвали по това време, и хората, които са творили тук, всеки сам за себе си. Аз бих казала, че това беше, да, едно време на самотници, защото всеки един се спасяваше сам и в край на краищата се чувстваше свободен единствено сам със себе си, когато прави нещо, чрез което изразява своята съпротива към това, което, към живота, който имахме. И в край на краищата се оказа, че ние съвсем адекватно сме усещали всичките тези неща, явления, събития, които са се случвали. Чувствали сме се, живели сме като хипари, без да сме били такива. Нали, с пълната свобода на дори сексуална революция сме преживели по някакъв начин. Но това никой от нас нито го осъзнаваше, просто времето и копнежа и мечтите ни бяха по-силни от това, което се случваше. И в край на краищата, за мен свободата е въпрос на избор. И както и господин Лозанов каза, нали, по повод на Далчев, това в край на краищата наистина е въпрос на избор и ако искаш да си свободен в онова време, трябваше да понесеш цената. А тя за много хора беше много жестока и по различен начин. Така че този въпрос, аз мисля, че продължава да е актуален, въпросът за избора, защото и сега в много отношения уж сме свободни, ама пак не чак толкова. Трябва да се съобразяваме с куп неща. Така че, да, това бих искала да кажа, нали, като някаква, нали, от чисто човешки план разгледан това време. Сега да. Ще чуем ли критиката? Да. Да кажа само за Далчев още нещо, защото може би грешно впечатление. Далчев е голям скулптор и той за този паметник специално е бил резултат на тази принуда, но извън това той има изключително високи резултати именно на тази свобода като персонален избор. Постижение, включително и като естетика, отклоняваща се от много норми и така нататък. И точно за това неговото мнение е много важно. И затова и компромисите, които му са се налагали да направи, после той има смелостта сам да ги осъди и да каже това, което аз съм го направил, да го махне. Това не са много хора, които могат да извършат това. Той каза 90-те години, разбира се. По
предложение, но уша на свободата, разбира се, няма съмнение, че за по-чувствителните, каквито са артистите, личности, желязната завеса беше твърде преодолима и чисто интуитивно, а пък по някой път и чрез знания, чрез тъй наречените тъви, плочи през граница, идваше тук музика, идваха списания, идваха дори в българско фото, публикувахме американска фотография, освен фотографията на уша и така нататък. Случваха се разни работи, които именно започнаха да променят средата, защото, знаете ли, самотата, изкуството е равно на собствените си прочити. Тоест, то, ако няма публика, не съществува. Трябва да се затвори комуникативната верига. И не е работата само да създадеш нещо, а работата е да има социална среда, която да може да го мисли, да го преживява и да го чувства. Но при уша действително има един акцент върху самотата в повече, защото пак да се върна към това, тя чрез фотографията до голяма степен реализираше и откриваше себе си. Това, което иначе в социалната реалност, която будеше съпротиви, не можеш да си и да го кажеш, така да се каже, на себе си, може да го кажеш чрез образа, чрез изкуството. И не случайно много от образите са автотематични. Да не кажа, той е автотематични, занимава се със себе си и с собствената си телесна предзададеност, от която проистича пола, биологичния пол, социалния пол и уша, женската различност. И уша е от, може би, най-яркия феминистки бунтар в българската фотография. Не ли? Така че сега ще кажа нещо утешително. Слава Богу. Да. Даже това, което си написал, няма нужда да казвам повече, ако може да имам толкова зорък поглед да прочета, там ще пише за така. Но именно тази женска фотография, която в някакъв смисъл тръгва от Лоте Михайлова, изключително нежен фотограф. Лоте Михайлова, пък и някъде след това и Диана Стаматова, се занимават с жената в един романтично идеализиращ и облича с любов, с всекидневие, с радост от самата женственост, естетика. Докато при уша женското начало е кризисно начало. То те поставя в неравностойно положение, то не ти дава достатъчно възможност за реализация, за това да бъдеш ти самия. Пречка на собственото ти аз, някаква пречка. И тя казва, мъжът се реализира чрез фотографията, дали правилно цитирам, а жената се спасява чрез нея. Оцелява. Оцелява, да. Има. Но нейният феминизъм не прилича на съвременния радикализирал се феминизъм. Това е феминизъм, който няма за цел да наказва мъжа, а има за, както се изроди феминизма, в обратна дискриминация, както в някакъв смисъл и расизма се изроди в това. И се радикализираха тенденции на либералната демокрация, които започнаха отвътре да я отричат и да играят изключително подла, помощна роля на руската пропаганда. Започнаха едни такива процеси, които разбира се хиперболизират, те са доста маргинални, общо взето повечето хора не се занимават с това, но тъй ли има такива някакви радикални белези. Този феминизъм, който минаваше през уша, защитаваше женската различност. Тоест, възможността жената в собствената си идентичност да бъде себе си без външни принуди. Още аз, когато казах, че в 80-те години се ражда автора, в един много по-широк смисъл.
в България действително става част от евроатлантическата култура от това време, която е либерална култура, в която човек започва да има право да бъде автор сам на себе си. Не просто автора в фотографски смисъл, а авторът като автор на самия себе си, който при уша се вижда във фотографията. И там това себе си намира своите образи и то е именно свързано с самата телесна наличност, с начина, по който преживяваш тялото си, това, че си тяло. И този конфликт, зададен още от религиозен, от християнството, който има своите модерни ескалации в това как се справяш със собствената си телесна наличност. И преди всичко с травмата на тледността, която тя носи в себе си, и с потенциала на любовта, защото пък любовта е възможна само за тледни човешки същества. И това е, така да се каже, големия общ хоризонт, в който уша се самопредставя, самоизобразява и търси себе си. Затова аз тук сега ще прочета малко от един разказ. Преди да прочета, ще кажа и още нещо. Уша създава така своята идентичност, емоционално състояние. Само, че не сантиментална емоционалност, а емоция битийна, която се отнася към самото битие, към самата екзистенция, а не толкова перипетите на сантимента. И така се отнася и към себе си. От една страна с самоидентичност, с близост, от друга страна без особени излишни самовлюбености, такива проява на някаква всекидневна емоционалност. И още нейните снимки по тази причина никога не стоят всекидневно. Това не са всекидневни образи и ето, повтаря се образ, аз не знам дали, но на тази жена, която се опитва да през своята телесна предзададеност да я преодолее и да намери себе си в един по-общ смисъл. Ако може да извлечем такъв един типаж. Което при уша става чрез такава идентично състояние, емоционално състояние, което води навътре към дълбините на екзистенцията. И към този смисъл, и към онова телесно, на което сме обречени. И затова аз съм избрал да прочета тук нещо за уша, което свърши работа. Това е разказът Теди на Селинджър. Теди е главният герой, надявам се учили, ако не, да припомня, че той е малко момче, 10 годишно, което има гадателски способности и успява да предскаже смъртта на хора, но не им казва, включително и собствената си смърт. Но разказа въобще не е някакъв мрачен, драматичен разказ. Напротив, той, Теди, вижда в себе и вижда в бъдещето си и собствените си прераждания. Той очаква във всеки момент да се слее с едно голямо, прекрасно цяло, така че по никакъв начин тези естествени всекидневни травми не могат да го засегнат. Разказът започва как сутринта се събуждат на един кораб, на който пътува със своите родители, нещо като круиз.
И баща му се разправя, и баща му и майка му по никакъв начин не го разбират, а баща му непрестанно се разправя с него да не стъпва върху куфара му, защото ще го щупи, къде му е занесла фотоапарата и така нататък. И разказът завършва с това, че той скача в един празен, бута го се става в един празен басейн. А между това става ясни неговите възгледи, които мислят, че могат да помогнат да бъде разбрана фотографията на Уша. Неговите възгледи, както е посочено и в самия разказ, принадлежат на ведантизма. Това е втория голям в индуизма дял, заедно с будизма, но те до голяма степен са се будистки. Ведантизма настоява, че знанието трябва да ти помогне да стигнеш до собствената си същност. Нещо, което и аз се опитах да кажа за Уша. Сега той казва Теди: бих искал да знам защо хората смятат, че е задължително човек да има чувства. Майка ми и баща ми не те борят за човек, ако не мислиш, че тези неща са много тъжни, а тези са много досадни, а тези са много несправедливи и така нататък. Баща ми се вълнува дори когато чете вестник, казва Теди. Разговаря с друг пасажир, Никълсън, на кораба, който го пита: обаче ти нали обичаш Бога? Не е ли твоята сила, тъй да се каже? На което той отговаря: да, разбира се, обичам го, но не го обичам сантиментално. Той, Бог, никъде не е казал, че трябва да обичаме сантиментално. Ако аз бях Бог, положително не бих искал хората да ме обичат сантиментално. Това е едно нещо и още едно нещо ще ви прочита и след това ще говорим. Теди казва на Никълсън, този с който разговаря на кораба, на палубата, да си покаже ръката. Така ли, попита той, Теди кимна. Какво е това, попита той. Какво искаш да кажеш? Това е, попита Теди. Какво искаш да кажеш? Това е моята ръка. Това е ръка. Откъде знаете, попита Теди? Вие знаете, че това се нарича ръка, но откъде сте сигурни, че наистина е ръка? Имате ли някакво доказателство за това? И Теди продължава: няма да мислите непрекъснато, че това тук свършва. И тогава ако престанете да мислите, тогава ще разберете какво всъщност представлява вашата ръка. Ако това ви интересува, разбира се. Сещате се какво искам да кажа? Следите ли ми мисълта? Да, отговори Никълсън. Бедата е там, продължи Теди, че повечето хора не желаят да видят нещата такива, каквито са. Те дори не желаят да престанат непрекъснато да се раждат и да умират. Те непрекъснато искат нови тела, вместо да кажат веднъж край и да останат при Бога, където наистина е много хубаво. Сега... Да, това е чисто буддийско, да. Да. Виждате ли тук ръката на Уша? Ръката на Уша. Това е именно такава ръка, такъв крак, който не е крак. Или по-точно, който трябва да ни усъмни в това представите, които имаме за себе си, които са ни наложени, дали това сме ние, и да се опита човек да се самосътвори с инструмента, който му е даден, на Уша фотографията. Фактически тече един такъв, буддийски да кажем, предизвикан според мен като усещане,
процес на пресътворяване, така че да излезеш от клишето, преди всичко създадено от думи, и да можеш в фотографския образ да се самооткриеш в някаква своя битийна същност, която е проява на теб, а не е надяната отвънка форма, маска, принуда. И цялата фотография на Уша може да бъде четена, според мен, в такъв буддийски ключ на самосътворяване извън принудата, включително и принудата на думите и понятията, които тежат върху нещата. Задай въпрос. Да, също исках да кажа, да задам въпрос, който всъщност е прикрита констатация. за това, че това, което примерно на мен страшно много ме омагьосва в фотографията на Уша, че те наистина в тях има едно такова първо, не знам дали съм оглъбяване, точната дума, но нали, достатъчно е да има едно легло и един крак и една ръка. Докато наистина в 90-те години наистина просто виждаш как художниците мислят за себе си като аз съм художник, творец от източна Европа, или аз съм, нали, мислят за себе си в някаква такава глобална карта. Има много повече авторефлективност, социална, да кажем. Аз съм кой си, идвам от къде си, имам тези проблеми, или този чар, да кажем. Това, което страшно ми харесва, е тази субективност, самопотъване, такова, което според мен също присъства и през 80-те и в литературата, и въобще не мога да кажа толкова много генерално за визуалното изкуство. Но да, може ли всъщност да ми кажеш за тези кадри, които са от 74-та, може би? Да. Да, по-скоро аз съм много благодарна на Гого за много точната диагноза, която ми постави. Но тогава, когато съм правила тези неща, аз въобще не съм мислила така в чисто концептуален смисъл. И както се изразявам, мраза да мисля. Винаги съм следвала някакъв импулс и някаква интуиция, което е най-верният път към себе си, към откриването на себе си. И явно това е бил моя избор още като млада. Не мога да си спомня точно какво ми е било в главата по това време, но явно съм избрала да бъда този тип човек, който да следва себе си или сърцето, както се казват, нали, в други учения. И истината е, че съм се интересувала действително и от будизъм, и от напоследък и от софизъм. Винаги съм търсила някаква посока, учители, които да ми покажат верния път, но така или иначе верният път е първата крачка. Всъщност верният път се оказва интуицията. Това, което съм последвала така чисто интуитивно, без много да се напъвам. Така че това, което съм правила тогава е било за мен знак пак на някаква съпротива, защото времето, в което ние живеехме, то ни се отразяваше на много хора много депресивно. Отделно с нали, всичките тези преживявания, които чисто вътрешно, дори външно да не се показваше, но всеки, по-чувствителните хора, доста деструктивно, депресивен период беше за мен.
И първите, нали, тези фотографии, в които нали, използвам собственото си тяло, всъщност аз се разрушавах и външно, и вътрешно. Това също е един процес, за да създадеш нещо ново, ти първо трябва да рушиш старото. Така че, но тогава въобще не съм, може би съм била повлияна от различни философии, книги, които съм чела, но така или иначе това е било явно някакъв много силен вътрешен импулс, вътрешна, да, така, потребност от това да разбера коя съм. И в край на краищата това също е част от познанието за света. Когато хората открият те самите кои са, защо са и къде са, те тогава могат да се интегрират и тогава могат да усетят света в целостта, в проблемите му и тогава могат да бъдат много така органично свързани, много по-адекватни. Да, както в разказа се казва, нали, без излишна сантименталност. Така че не знам дали отговорих на въпроса ти, но не. Може би да отворим въпроса. Да, точно, по-хубаво вие помагайте. Да, ето. Да. Аз искам да попитам, понеже е много интересно как рестрикциите на времето всъщност се превърнаха в движещата сила за създаване на изкуство тогава. Но ми е интересно съвременната уша, защото вие казахте, че тогава освен тази движеща сила има интуицията. Интуицията тя си останала, предполагам, на времето завинаги. Ми е интересно сега съвременната уша, която няма рестрикциите на времето, какво я движи, какво я вдъхновява, освен интуицията? Ами, любопитство. Всъщност, основната движеща сила, аз мисля, не е само в фотография, въобще в изкуство, дори и в живота е човек да бъде любопитен и отворен към нови предизвикателства. И всъщност, да, за мен това е движещата сила, предизвикателство. Нещо, което непознато, нещо, което да, така не е всекидневно и ново. Нали? Нещо, което е ново. Отговорих ли? Аз исках да кажа нещо, че разбира се, че интуиция и съзерцание. Тук основното е съзерцанието. Стигаш до нещата, като ги съзерцаваш, така постепенно ги откъсваш от думите, които според според тази философия пречат на това да усетиш нещата същността им, включително и към самия себе си. Така че това съзерцание, това автосъзерцание и тези неща, макар да не са, напомнят фотограми, каквито на времето правиш Декор. Да, също. Да, и вие бяхте по някакъв начин естетически близки. Декор Георгиан. Това беше един голям български фотограф, така да кажа. Думата фотограф дали е точно, но артист. Още от Баухаус тази методика на безкамерната, безапаратната фотография, която се проектира тялото пряко обекта върху фотографската хартия, с чувствителен материал и така се създава образа без посредник. Образа и обекта са образът е извлечен пряко от обекта. Такова беше вдъхновен от един разказ на Хулио Кортаса, който предполагам, че всички помним. Съварника на Вероник. Тако аз какво казах? Кортасар казах. Извинявам се, точно на Мишел Турние.
Мишел Турние, разбира се, който тогава е директор на фестивала Фарал, с действието на разказа се развива Фарал, и Вероник, една фотографка, която всяка година отива в Фарал и показва едни фотографии в естествен ръст, създадени със своя модел, Хектор, май се казваше. Хектор, който имаше един зъб тук на каишка носеше винаги, много красив, изящен, винаги гол върху тези изображения от него извлечени. И постепенно със всяка година той изчезваше все повече, нещо ставаше все по-зле. И последната година фотографиите на Вероник тя става все по-известна с тях. Последната година тя вече показва фотографии от него, само че него го няма с нея, а пък тя носи този зъб на себе си. Мишел Турние, който е постмодерен писател, и постмодернизма тук също е голяма тема, когато говорим за 80-те години, за уша, включително и в България, защото той по някакъв начин също предопределяше вече мисленето и развитието на изкуството, но така или инак в Турние, в твоето постмодерно мислене, през този разказ създава метафора на нещо, което се случва днес, на виртуалната реалност, в която образа поглъща собствен си прототип. И вече не прототипа ражда образа, а в виртуалния свят образа ражда прототипа. Както в виртуалния секс, както в криптовалутата и така нататък. Тази виртуализация на света е свързана с това обръщане, което още тогава Турние разказа. При Уша работата е обратната. Значи тя е Вероник и снима себе си. Обаче образа не я унищожава, а обратно. Образа я потенцира и я дава възможност тя да се случи, да се реализира такава каквато е. Не само и просто като фотограф, а като самата себе си. Значи това е Саварите на Вероник, разказани на обратно. Така може да се разчете до голяма степен фотографията на Уша. Силвия, искаш? Факт, че Георги Лозанов дава за пример литература. Искам да кажа, че тогава литературата и артистите бяха в някаква връзка. Сега не е така. И ми се иска да разбера именно повече за тази връзка, от какво ще каже, например, Уша и как Георги Лозанов го вижда отстрани, визирайки Ани Луков, например. И още нещо. Не стана дума за иронията, самоиронията. Нещо, което според мен във връзка с това самопредставяне, самоизследване на тяло, на душа и така нататък е много важно. И това за ето тук тази стена до някъде. Има и други. Мисля, че е хубаво да се спрем и на това. Въобще за това какви са методите на справяне с този живот тогава. Тоест да бъдем концептуалисти, без да сме концептуалисти, ако мога така да кажа. И към двамата. Кажи сега ти за Ани, и за връзка с литературата, и за собствената ти поезия. Не, това е на Ани темата. Да, те откъде става? Ще започна от зад напред. Начина за справяне е просто да не се приемаш на сериозно. Според мен това, особено сега на тази възраст, е преобладаващо. Докато преди със сигурност е имало голяма борба
нали, естествено с това его, което формира един автор, нали така. Но в същото време пък това е пътя на не само женски, но е по-скоро женски път от отказване, от преодоляване на това его. То е по-лесно, може би, за жените поради тяхното предназначение, нали, това майчинско усещане за грижа към другите, но така или иначе преодоляването на егото е всъщност най-дългия и най-труден път, който да, аз си мисля, че вече от позицията на тази възраст съм постигнала някакво примирение, смирение и така разбирателство. И затова казах, че да не се приемаш на сериозно е много, много добра формула. По отношение на тази връзка с интелектуални кръгове, които тогава нямахме съзнанието, че има някакви общности обособени. По-скоро те се случваха и то специално тази зимна академия в Созопол, която беше, която много парадоксалното е, че тя беше наблюдавана и строго от 6-то управление, но в крайна краща пък самите тези служители, не, как се казва, те всички агентите, повечето бяха, нали, но те самите бяха друг тип, все пак интелектуалци някакви. И може да се каже, че имаше някакъв вид свобода там, но строго наблюдавана. И това беше едно от местата, в които се събираха художници, поети, писатели и естествено тези общности се създаваха на базата на много пиене и на страхотни купони. И всъщност, да, това беше задължително условие за така за възбуждане на някаква креативност и... От тогава и само пиенето остана. Да. Ами, не, но сравнявайки с сегашното поколение, което е много по-здравословно, има много по-така рефлекс за здравословен живот, ние бяхме доста унищожителни, да, просто абсолютно крайно, но това всъщност мисля, че беше едно от условията, нали, да се създават тези здрави общности. Нали, на базата на пиенето, на махмурлъка, нали, който продължава сутринта в други. Така имаше живот, много живот в тези общности. На този принцип се раждаха и някакви спонтанни такива сътрудничества. Специално с Ани, то беше пак по линия на зимните академии, мисля, и беше някакси много естествено се случваха нещата. Така че, не мога да кажа нещо по-специално за... Но се оказа, че тогава имаше по-силно усещане за общности, за обмен някакъв на идеи, ако щеш. Но естествено, да, те пак така нямаха дълъг живот. Но все пак тези връзки от миналото, аз мисля, че са много силни и останаха и до днешно време. Да, чакай. Не, да кажа ли? Не. Добре, нека да се съберат повече въпроси. Искам да кажа, че
фотографията в Литва, започването да излиза на списания българско фото, получаване на фотографски списания от целия соцлагер, понякога и по-далече, и вече се усети, че фотографията не е само филмът на червен фон, че тя е една игра, че тя е една история и продължение на това, което е автор. И помня, началото на 80-те години всъщност започна с раждането на фотоваканциите на Пловдивци. Това беше един голям празник за читателите на списания българско фото и за участниците в тези пленери, които, ако ви кажа, те бяха с стотици на брой. Там един от пленерите имаше към 500 души. Значи това беше една абсурдно демократична форма, в която никой не знаеше кога ляга, кога става, с кой, къде, правиха се експерименти, запалваше се морето, горяха се чаршафи, изнасилваха се хора и така нататък. Имаше една случка, обърна се един гладен камион, защото един фотограф имаше по шосето един гол модел, войничето се загледало и се обърна камиона, дойдоха и тези хора да оправят нещата. Имаше много екшен в този живот. Аз не знам, уж дойде много естествено в обществото на фотографите, които бяхме едно поколение по-стари от нея, какъвто аз се считам. И винаги я гледахме с любопитство, с едно нещо, което ни изглеждаше в друга посока. Тя правеше не безсребърна фотография, а безсребърна в кавички фотография, защото тя не ползваше материалите, които ползваха останалите хора, така че нейната фотография ярко се отличаваше. За разлика, да кажем, от останалите Деяна Стаматова, да кажем, която правеше една фотография, която беше неизящен фотографски език, при нея, при Уша нещата бяха малко по-разкрепостени. Това доведе до казано във времето нещо, което тя винаги догонваше едни неща, които искаха да се случат, а пък никой не искаше да експериментира в смисъла, в който Уша експериментираше. И сега усещам, че тя стигна това ниво, в което нейната фотография може да бъде оценена по съвършено различен начин. И аз изпълням една приказка на Ян Салбек, един чешки фотограф. Тук ще вмъкна, че чешката, полската и литовската фотография и унгарската, разбира се, доведоха много различни стилове и асоциации за създаване на нови фотографии. Ян Салбек, който е един известен фотограф, прави на частен музей, така да се каже, на неговото име и още жив, каза нещо, което добре прибяга на уша, че всяка частица голо тяло на снимката е частица свобода. Благодаря. Продължа тук мисълта на Зефер да разкажа нещо за фотоваканциите, защото те действително бяха една от сцените, на които се случваше тази авторска фотография, защото тя, пак казвам, раждането на автора е нещо по-различно от раждането в борбата. Това става в общуване, става с пиене, както казваш, в среда. Действително има нещо общо, от време на време се усеща и в фотографията на Уша това бих казал влияние, някаква далечна препратка, се чувства този диалог. Но за фотоваканцията, аз по това време, 80-те години, имах нещо като роля на казионен критик, който трябва да каже, за фотографията нямаше много критици, съвсем така бяхме малко и аз имах този ангажимент. Откривах изложбите, пишех критика за някои от тях, работих българско фото, както е ясно. И сме на фотоваканцията, където непрестанно има откривани изложби, както припомни Зафер, за първи път,
82 или 3, вече не мога да си спомня, имаше държавно наети голи модели. Включително една жена от ЦК, Здравка Велинова, беше разрешила да се ползват голи модели. Защото тя просто отговаряше не за голите модели, а за фотографията. И... То платени бяха. Платени бяха. Платени. От тях им се плащаше по 10 лева на час. Всичко това знам, това ставаше, ние там имахме ангажимент. Не, много по-късно. И можеха да ги Ама не снимат може и тогава да. повече от един фотограф. Нещо като така гроз фотографии. Даже от време на време моделите чисто психологически имаха чувството за това, че са нападнати. Много фотографии. Опитвахме да ги малко подлагаме на терапия тогава. Но това не е това, което искам да разкажа. Една нощ към 2 часа, 2:30 се чука на вратата на моето букал, аз съм си легнал преди малко, виждам шофьора на генералния директор на Българска фотография, Васил Вълев, мой приятел, в смисъл, но разбира се, той е директор, аз съм критик. И той казва, шофьора, другаря Вълев те вика спешно. Казвам, моля ти се, сега съм си легнал тъкмо, вика другаря Вълев, ще пиеме утре вече, няма да е тая, сега да продължаваме. Не е за това, каза, че е много важно да те доведа. И той ме качва на колата и отиваме. Другаря Вълев стои пред едно букало, вътре е осветено. Не смее нищо да направи, стои и ме чака. И разбирам се, се случило следното. Те са се прибирали с шофьора, който го е карал към неговото букало, видяло се, че свети и той искал да види какво се случва, той отговаря, той е директорът и се оказва, че вътре има няколко души от една група извън столична, няма да казвам къде, за да не слагам, да не хвърлям сянка върху градове, но може да и престиж. Не знам какво е, но така не ще пресета града. Тези няколко младежи, момчета, симпатични, които аз знам, талантливи в някакъв смисъл, са наели моделките, мажат ги, както сега прави Яхнаджиев, с бои, бодиар и ги снимат. Вълев вижда как ги мажат и почва да крещи. Каква е тая тук оргия? Вие добре ли сте? Така да се каже, в центъра на социализма някакви хора мажат, пият и така нататък. Веднага утре да ви няма, да изхвърлям ви край. Те казват, ама чакайте тогава, това е изкуство. Кое е изкуство? Сега вижте какво правите. Но те продължават и тогава той казва, да викаш Лозанов, да каже дали е изкуство или не е изкуство. И аз сега отивам. Той каза, сега ще разберете вие, той ще ви каже, но той го разбира. И аз виждам, че работата отива на зле. Ако случайно кажа какво мисля за цялата тая цапаница, ще ги изхвърли. А те са тълпливи, може пък и откъде грешки ги изхвърли. И аз тогава казвам следната хитрост. Вижте тогава, аз съм фотокритик. Мога да оценя фотография. Не мога да оценя тук действия, някакъв хепанинг или каквото се случва в това бунгало. Дайте, оставете ги момчетата да си направят фотографиите, да ми ги покажат и аз ще ви кажа тогава дали тези фотографии са изкуство или не са изкуство. Той се замисли, Вълев беше дълбоко себе си, добър човек. И така се размина работа, защото те докато ги направят, първат то свърши фотографията. Ами аз така и не ги видях, едва ли са изкуство, аз съм виждал по-нататък такива други опити. Да. Има ли други въпроси?
Ами, много бих се радвала, ако тук моите неща така се почувстват и вдъхноват млади хора и по някакъв начин продължат тази линия, нали, на изследване, независимо дали на себе си или въобще експеримента и изследването, като то формира различно мислене, различно отношение. Така че за кое по-точно дали съм имала някаква среда или... Не се чувстваш феминистка, така? О, не. В никакъв случай много съм благодарна, нали, че ме разграничи от феминистките. Да, защото по-скоро това е една чисто женствена позиция. Женска или по-скоро какво е въпроса, какво е да си жена и защо то е по-различна като така съдба и предназначение. Така че мисля, че много, поне аз познавам няколко такива млади авторки, които са тръгнали, така имат желание да изследват женското в себе, не само в себе си, а въобще извън феминизма. Феминизма е, да, според мен е малко като така концептуалното изкуство. Всъщност то е концепция, нали, определена. Така че, да, много бих се радвала, ако има и съм отворена за всякакви срещи и така, ако мога да подкрепя и да помогна някой в неговите търсения, много бих се радвала. Дай нещо да кажа на... Само за момент искам да кажа още две думи на въпроса на Силвия Чолева, защото той малко има още според нещо, което да се каже. Първо да кажа, че използвах литература за така база на някаква интерпретация на фотографиите на Уша по две причини. Не ми се използваше по-теоретичен текст, някакси към това изкуство толкова вътрешно свободно и някакси хвъркато пълно с пеперуди, буквално, които са образ на свободата и на хербализираната свобода. Трансформацията също. Да, и освен това образ на красив образ на отблъскващото на какавидата и така нататък. Има много възможности за интерпретация, но така или иначе тази фотография, която е деликатна, с една множество с назначенията, не ми се искаше през тежка теория някъде да я анализираме и да я така че можеше и така, въртеше ми се такава идея, малко да говорим за разликата между биващо и битие по Хайдегер и след това да отидем към Уша, обаче мисля, че нямаше да изтърпите, пък и така е по-добре, според мен, през Селинджер, да, отколкото през Хайдегер. Да. И второ, защото поначало фотографията е много литературно предизвикателна. Не само Мишел Турние, ами да кажем Кортасар. Аз не случайно бъркам, защото може би той е автора, който в най-голяма степен създава концептуални тези за фотографията през литературата и в литературата и фотоувеличение филма е върху него в разказ и така нататък. И не само той. Още от Пол Валери, от който и да е, Бодлер, сега разбира се, всеки по различен начин, но имам чувството, че фотографията привлича и предизвиква литературното мислене. И още нещо трябваше да кажем за иронията. Има ирония, само че не е смешна ирония.
Като кажем ирония, обикновено нещо весело. В фотографиите на Уша не е много весело. И тя не е това търси, това забавление. Те имат три големи иронически вълни в културата. Сократическата е първа, тя е познавателна на Сократ, като знае, че нищо не знае и така нататък. Няма собствени идеи, но непрестанно опровергава чуждите и по този начин заявява собствената си философска позиция. Втората голяма вълна, която частично присъства при Уша, това е романтическата вълна, която сваля бремето на обществото, на диктата на обществото, на изискването на обществото. И третата голяма вълна е постмодерната, която именно сваля диктата на значението на думите. Тъй наречения логоцентризъм от Дерида, сега да не влизаме в философски тези, и борбата с нея е деконструктивизъм, който в крайна сметка освобождава нещата от това думите да ги подреждат и подчиняват и в последна сметка да ги пръщат в репресия. Деконструктивизм е една вътрешно освобождаваща от значенията, процедура, от значенията, които почват да нарастват, докато накрая се превърнат в някаква идеология, която започва да ти диктува живота и да те прави някакъв, което Уша не понася. Което е нейната така фотография на Бунт. Аз обичам да давам на студентите пример за деконструктивизъм. Колеги, сега ще ви кажа какво е деконструктивизъм. Тук да влезе един човек, почервенял от ужас, и да каже: студент току-що уби бабичка. А ние да го питаме: студент по какво? Давам този пример, за да е ясна тази ироническа вълна, която трябва именно да лиши от големи патоси, от това някой непрестанно да казва, да подрежда доброто и злото и да вкарва значения, които после да се превръщат в твоя идентичност. Уша не случайно спомена за това, че тя непрестанно се саморазрушава. Тя се саморазрушава и в това саморазрушение се намира. В този разказ тук на това, и не само в него, венантизмът поначало е много важна фигура е жертвоприношението. Непрестанно трябва да пренасеш в жертва нещо по-маловажно, за да получиш и за да съхраниш нещо по-важно. Цялата фотография на Уша, тук тази изложба, са образи на жертвоприношение. На нещо по-маловажно, пронесено към нещо по-важно. Генерално, по будистка линия, тя казва да се справиш с егото си. Тук е непрестанно пренасене на жертва на егото в името на тази усещане за битие и за цялост, което може да постигнеш чрез себе си по пътя на съзерцанието, на фотографията, на фотограмата и така нататък. Така че това са жертва. Може да стои малко абсурдно, но в деконструктивистичен план жертвоприношението е ирония. И тя има такава жертвоприносима, да кажем, ироническа стратегия, минава през нейните работи. Може ли само нещо аз да кажа преди вас? На мен пък всъщност ми е много интересно, че една част от фотографиите на Уша въобще не се стремят към никакъв наратив, докато други, примерно като тези с дъщеря ти, когато е малка и там се разиграва някаква игра, има разказ, има наратив, който някакси тръгва от самия образ. Докато има други фотографии, като примерно тези тук, които са също и в най-късните ти, които са от Япония, там са единствените, където има фон, има среда, нали, усещаш средата, докато примерно в тези най-субективните ти всъщност няма никакъв наратив, няма фон, ти не знаеш къде е това, не знаеш ли се
зад, какъв е пейзажа изобщо. Има вътрешен наратив. Да, има скрит. Вътрешен, но той е много Да. по-поетичен, а не като наратив на разказвателен, да го наречем. Което е много интересно, нали, защото нали, ги сменяш постоянно двата подхода, в смисъл понякога има много ясна роля, която да кажем някакви твоите модели поема или му задаващи, а друг път е абсолютно тотална емоция, нали, където нямаш никаква референция, нито какво е мястото, нито какво се случва, нито кой е човек, нито този тил не знаят на какво е. Не знаят какво има, каква е средата, в която той присъства. И нали, за мен това е някаква тотална поезия визуална. И искам да кажа във връзката с литературата, нали, че всъщност в някои от тях имаш повече поезия, докато в други в много по-малка част имаш, да кажем, някакъв разказ, присъстваш в образа. Да. Тук има още няколко въпроса. Мога ли да кажа само много? Също много важен елемент за мен е играта, която пак е човек първо, нали, условието е да си свободен, за да усетиш удоволствието от играта. Играта е основа на всяко едно творчество и на изкуството специално. Така че този елемент за мен също е бил винаги много важен. И беше първият елемент. Първият елемент беше играта с децата, като показваше снимките на деца. Има ги тук в една серия. Но това, което не искам да пропусна, е да кажа, че на финала, като арт критик, ти пристигаш подготвена като съвършен литературен критик. Това нещо, което се е изградило благодарение на работата ти в фотографията. Всичко, което е написано, е равностойно и на нивото на една добра критическа оценка за твоята работа. И нещо повече. То съживява това, което си изказва. Изказала си го така, че то ще продължи да живее и да не има и да не няма. Супер, много ти, аз ти благодаря страхотно. Да. Аз искам да кажа нещо. Хареса ми това, което Георги Бозанов каза в началото, започвайки разговора за творчеството на ужаса, с една референция към свободата. И постоянно в хода на тази вечер, това, което се реферира, са различни форми на свобода. Свобода, първо политическа, след това свобода и естетическа и творческа. Там е работата обаче, че всяко едно говорене за свободата същевременно изисква настойчиво да се артикулира несвободата. И че всъщност, ако свободата има някаква ценност изобщо, то това може да бъде само единствено ценността на това да се говори за тези условия, в които човешкото същество е несвободно и за начина, по който това човешко същество ще носи несвободата си на своите плещи и ще има тази несвобода като своя история в този свят. Това, което е проблем от гледна точка на социологията на тоталитарното общество, е парадоксално, а именно това, че то не дава възможност на несвободата да живее. Свободното общество дава възможност и шанс несвободата да излезе, да бъде артикулирана, да бъде представена и въпросирана в една тривиална сфера. Това е сферата на изкуството, например, литературата и така нататък. Тоталитарното общество, което е несвободно, забранява несвободата. В името на свободата, на равните възможности и така нататък, определени
си мисля, че ценността на образите на уша е, че те дават възможност тази несвобода да се усети. Те артикулират, те магически правят свободата именно с възможността във всички тези фрагментирани образи, които, както самата Уша каза, са образи на една тъга, на една депресия, на един страх, на една изолация, да се види онова, което лежи на плещите на жената и същевременно лежи на плещите на мъжа, защото, например, тези серии тук, и там са сериите мъже, там е серията за любовните тетрадки, и когато те се сблъскват, те неминуемо се сблъскват помежду си, ние виждаме този вечен конфликт и скандал, този вечен въпрос, който е въпросът за човешкото знание и незнание, на това къде започва жената и къде започва мъжът, къде свършва жената и къде свършва мъжът, в буквален и в преносен смисъл. И аз имам два въпроса. Те са два различни въпроса, но са свързани. Въпросът ми към Уша е какво знае Уша и какво не знае Уша. Въпросът ми към Георги Лозанов е, той има една статия на 90-те години, когато се поставя Авангард, Кишишян и Уша през две метафори, които са много хубави. При Кишишян е метафората за монумента, докато при Уша е метафората на будуара. И аз искам да го попитам как 30 години по-късно той разглежда Уша днес, в светлината на тази изложба, през будуарното. Защо будуарното? Защото будуара, разбира се, първо, че е много философско място, второ, че будуара е място на знанието и незнанието, и затова тези два въпроса също се сливат и говорят за едно и също. За тази несвобода, която постоянно препраща към свободата, и за свободата, която постоянно препраща към несвободата. Ето имаш ти. Ти няма ли? Един въпрос беше. Ако бързаш, ако трябва да ходиш. Не. Малиха да ходи. Да. Ами, нали, най-простият отговор е, аз знам, че нищо не знам. И съответно, аз знам, че не знам. Също отговор. Мисля, че може да още няколко опита да се направят, но да, по въпроса за мъжкото и женското, това, което ме е водило в нали, това изследване за мен самата, естествено, че това е основен въпрос. Така че целта ми е била да намеря тази обща форма, която ти каза, нали, че мъжа и жената в край на краища са едно цяло. И в момента, в който разбрах какво е това единение и че то много рядко може да се случи в нормалния човешки живот или се случва на определени хора и че не аз съм един от тях, просто реших да се откажа от тази борба и търсене на нещо, което просто разбрах, че не става с търсене, ами да, или ти се дава, или не ти се дава, но така или иначе, с много голяма любов към мъжете направих, нали, и тези серии, след това имам и една книжка. Просто се обясних в любов към цялата, към мъжете като цяло и се разделих с тях по този начин, по който вече не исках да хъба усилия безцелни. Просто разбрах, че не съм отличник. Аз на хората, които намират своите половинки и така имат щастливо съжителство, аз им казвам отличници, което значи, че в предишен живот много добре са се справили. Аз просто разбрах, че съм била двойкаджийка и че в този си живот много поправителни изпити трябва. Така че това тук всичко, което е част от поправителните ми изпити. Надявам се в следващия, да съм си научила някои уроци, не всички. Така че, това, което знам е
Не бих казала, че знам. Просто не искам да знам. Аз повече не искам да знам, не искам да мисля, не искам да съм умна, искам да се оставя, така да се почувствам като част от тая природа, като нещо мънинко. Усещането, което почувствах в Япония, и то чисто органично, е това да си никой. И то всъщност се оказа, че не е така само желание, ами пак беше една крачка в един път, който след това продължи по много мъчителен начин, за да ми се докаже какво значи да си никой. Така че в момента, в който разбрах значението на това смирение, на това, че той е част пак от пътя на егото и на неговото превъплъщаване и така смирение също. Да, може би това е, което знам, че съм никой. Много добре. Сега по-повече се каже това. Стигнахме до важното приношение, което се отказва от всичко, за да запази най-важното, което е да е никой човек. Да, защото тогава се слива с абсолюта, както тук ще каже Теви, който също като нея, впрочем, почти със същите думи каза, че в предишния живот се е провалил, не е могло да бъде отлично. И сега ще се оправи и така нататък. Иначе за Будуара, първо ми хареса много тази идея, че тоталитаризмите успяват да забранят и свободата, и несвободата, защото всичко, което би могло да бъде проява на индивидуалността, ами идва от забраняващия, дори да е не свобода, е срещу забраняващия. Но за Будуара аз не си спомням добре, мисля, че това беше по отношение на конкретна изложба и на конкретно нещо. Да. Тази метафора, минаха 30 години и тъй или инак, това е свързано с това приближаване към себе си, за което говоря, и че Будуара е такова метафорично пространство на близостта до себе си и на допускането до себе си и на недопускането до себе си. Някакси в този смисъл фотографията е будуар, в който можеш да бъдеш близко до себе си, можеш да допуснеш други. Ето, тук се говори за мъжа, за мъжкото начало, който е допуснат само за да се види, че няма нужда повече да бъде допускан и така нататък. Ясно е, така че може да се разгръща тезата за Будуара. Тогава се сетих. Но сега, така като гледам назад цялостния път на Уша, много повече тези чисто будистки интерпретации ми се струват близки, а не толкова метафори взети от западната култура като Будуара, както и тя самата я виждам, че в един източен аскетизъм по отношение на себе си иска да изпада непрестанно. Може би времето, не знам. Аз само исках да добавя нещо по въпроса за феминизма. По-скоро, тук да говорим в някакви идеологически рамки на какво представлява феминизма и така нататък, като някаква социална борба. И по-скоро да кажем, че ти си проявила абсолютно свобода да се
struggle, нали, която ти прекрачваш определено ограничение, което обаче съзнаваш, че има това ограничение, ти съзнателно го прекрачваш. Докато тук това, което може би бихме могли да разчетем като феминизъм, е тази абсолютна свобода да се представяш като жена, което не много други жени са направили в това време, нали, като сравним това, което познаваме като творчество и като работа, което е, може би, някакъв неосъзнат феминизъм, ако мога така да го нарека. Да, то просто няма друг термин за, нали, така, общоприет за женствеността. За мен, да, просто е осъзнаване на някаква женственост. И то чрез това, което носи тя самата: красота, нежност, копнеж. Докато в феминизма по-скоро той е по-агресивен, той е декларативен, той иска да се наложи, нали, да наложи чрез сила собствената си позиция, докато при мен въобще няма такива чувства на някаква омраза или надмощие или доказване на нещо. Просто това е мъжа и жената са създадени за да бъдат едно цяло и са части, две различни части от едно цяло. Това е. Здравейте, Антон Божинов съм. Гледам, че тук вече час и половина си говорим нещо, ще върна нещата към началото и то заради младите хора. Кое е това, което младите хора не са го преживели, не могат да го усетят? Това е този патетично, героично наратив на властта, на говора, който просто ни преследваше навсякъде. Навсякъде говори и в личните пространства. Той беше да остане на вестниците на страна, да го има на вестниците там, няма да се вие на вестника, ще си го късаме за туалетното и така нататък. Това не е проблем. Обаче то беше навсякъде. То беше в контакта ни в училище, то беше в контакта ни в университета и така нататък и прочее. И тук ние, момченцата, които сме по-наративни, понеже съм същото поколение, почваме да провокираме този договор и не се усещаме, сами не се усещаме как влизаме в диалог с нещо, с което не искаме да влизаме в диалог. Тук ушът беше както и Тати, малко отстрани. И при нея това беше нещо, като не си спомням Питагория, който беше, който казал на войника: мръдни, че ми прави сянки, тук се чертая, преди, нали, в пясък преди тригълници. Нали, той тук ще ми такова власт и сила в момента. Тоест, тя отказва наратива. Сега дали е будуарно или не е будуарно, от днешна гледна точка, с спомена за това време, на мен ми се струва, че нейният бунт е по-радикален, въпреки че нашия като че ли изглеждаше по-смислен, не знам. Той просто напускаше това поле и го напуска. По какъв начин днешното поколение ще прочете това, ако махне контекста, нали, това вие ще го кажете. Да, това е любопитна е тая връзка. Но просто исках да върна към началото на разговора, за да направя това различение докъде пропагандата беше навътре. То вярно, че накрая беше смешна. Беше смешна, да се вървеше. Това е.
Да, много любопитна е тази обратна връзка от страна на най-младото поколение. Какво ги привлича, какво усещат, какво разбират. Така че много бихме се радвали всички да чуем някой от зрителите. Ако не, надявам се, че ще се разбере. Това е дискриминационно да се дадат хората на млади и стари. Добре, може би това е некоректно, да. Някой не иска да се самоафишира като нали? Да. Ако няма някакви спешни въпроси, имам. Не е спешни. Добре. Аз не мога да кажа как се чувствам спрямо едно време, което не съм живял. Обаче по-скоро ми е интересно. Ние лекото на откриването на изложбата си говорихме за това как Уша в момента я виждаме като един човек, който е създал всички тези неща преди много време, които в момента са съвременни, как така си съвременен толкова много преди движението на съвременността. Но въпросът ми по-скоро е насочен към това как се възприемаше твоята фотография тогава, когато се е създавала. Защото аз знам, че има много рестрикции на време и така нататък. Когато някой твори такива неща тогава, Тук ти трябва да говориш. Си била. Как се знае? Ма защо Да, може би трябва да отговоря и да кажа, че тогава рестрикциите, разбира се, имаше свалени кадри. Най-сваленият кадър е на Гаро Кьошишан с трудоваци. Да. И той прави чест на цензурата, че го беше усетила, защото фактически той беше най-сваленият кадър заради това, че от едни трудоваци, затворници практически, Гаро беше построил една композиция от техните мощни тела и стоеше като партизански паметник. И тази аналогия, която е доста сложна все пак, историческа и пластическа и естетическа, се оказа, че винаги беше разпознавана и общо взето сваляха. Не винаги, но често. Иначе това ставаше по друг начин, чрез маргинализация. Това, което наричаме творческа фотография на тези автори, които тогава се създадаха, общо взето бяхме затворени в една фотографска публика. Фотографите сами работиха и сами показваха нещата и много трудно. Тогава правихме големи борби, например, да има фотографска изложба в Националната художествена галерия. И нещо такова се постигна накрая с 300 зора, но никога не се появи фотографска изложба на Шипка 6 в Съюза. Накрая, те бяха 90-та вече. Те нямат такава секция. Така ли? Да. Няма такава. Общо взето, аз вече съм забрал конкретните дати, но помня, че имаше много голяма съпротива и преди всичко това да не би да изглежда изкуство, но не заради изкуство или така да се каже, в този дебат дали изкуство или не, а за да не би да добият акустика посланията му, защото фотографията беше много по-малко компаративистка медия от другите. И имаше тази творческа фотография, смелостта да се съпротивлява, да казва разни неща, които иначе не се случваха. Разбира се, тогава вече започна да се появяват се казваше, форми в визуалните изкуства, неконвенционални форми. Започнаха да се появяват неконвенционални форми и да влизат в някакъв диалог с автори като Уша, като Бого Нейков. Така започна някъде и този по-общ процес на изкуство, което днес вече не наричаме изобразително, а наричаме просто съвременно изкуство, без вътре жанрови символи и видове.
Да, ти ме попита, нали, аз как съм оцелявала. Не съм била по никакъв начин репресирана или никакви така рестрикции, забрани. Дори съм участвала много активно в всички биеналета, но вече не помня с какво съм участвала, част от тези неща сигурно, но може би някакъв подбор. Най-вероятно с тези на лентовите ми неща. Да. Но по-скоро точният отговор е, че въпросът за избора и за цената. Аз и преди ти бях казала. Това означава маргинализирането, което е много важно, но маргинализиране в пълния смисъл на думата. Това означава, че без работа, безработен, нископлатени, нефотографски работи. Въпросът е да не сте набиваш на очи, да не издигаш лозинг, да не показваш открито някаква позиция и такава, но за това времето, цялото време за мен беше нали, силно депресивно поради тази причина, свързана с битието, с общуването. Така че, да, въпросът за цената на мен е много важен за този период от времето. Позволяваш си да правиш неща за себе си, но осъзнаваш на каква цена. Това е. Това е добър финал, сякаш. Да. Много ви благодаря на вас и на публиката. Мисля, че казахме някои интересни неща, чухме интересни неща. Бих искала да ви кажа, че има още много какво да кажем за изложбата и да говорим върху всяка една работа. И това ще се случи на 21 януари, неделя, от 2:30. Ще има тур с Уша и с мен. И на 11 февруари, неделя от 2:30, още втори шанс. Заповядайте, ще бъде много интересно, обещавам ви. Благодаря ви на всички, че бяхте тази вечер с нас и до нови срещи. Много ти благодаря. И аз много ви благодаря. Чудо. Беше